продължение на един месец 15 партии, 6 коалиции и 3 независими кандидати имаха възможност да представят своите виждания за бъдещето на Европейския съюз и на България като неделима част от него. Изборите за членове на Европейският парламент вече започнаха. Вчера избирателите в Великобритания и Холандия упражниха правото си на глас. Днес това ще сторят гражданите в Ирландия и Чехия. 400 милиона европейци имат възможност да гласуват на тези избори и аз съм убеден, че това ще бъде най-масовото демократично събитие в европейската история до днес. За първи път се проведоха публични дебати между номинираните кандидати за председател на Европейската комисия, които бяха излъчени по всички европейски медии. Това даде възможност както на гражданите, така и на кандидатите за евродепутати да осмислят своите позиции по европейския дневен ред. 10 години след еуфорията от голямото разширяване и 6 години след началото на най-тежката финансово-икономическа криза в Европа след Втората световна война, все повече правителства на държавите членки се сблъскват с тежки и сложни проблеми, които пораждат скептицизъм и разочарование. Европейските избори, като всички демократични избори, са шанс за ново начало, защото дават възможност не само на нови хора да влязат в политиката, но и да подредим правилно приоритетите в нашия общ европейски проект. Ние, политиците, все още сме в дълг към европейските избиратели, защото не информираме достатъчно своите съграждани, понякога изкушени от възможността така по-лесно, чрез решенията на европейските институции, да оправдаем грешни национални политики. Но изборите винаги ни напомнят, че евроскептицизмът, антиевропейската риторика и апатията са много голяма заплаха не само за европейската интеграция, но и за демокрацията на национално ниво. Нашият общ Европейски съюз днес повече от всякога се нуждае от допълнителна доза доверие, което да отговори на популизма и национализма. Европейският съюз е изправен пред нова фаза на интеграция, която се нуждае от доверието и подкрепата на гражданите. Затова тези избори са важни. Те ще зададат посоката на развитие не само в следващите 5 години, а за по-дълъг период. Основополагащата идея за европейско единство и обединение е уникална. Тя е силно вдъхновяваща и днес, като дава пример на всички по света. Европейският съюз даде на европейските народи общо пространство за живот и работа, общ пазар и възможност да имаме силен глас и влияние на глобалната сцена. Нека времето на изолирани държави, железни завеси и политически репресии остане завинаги в миналото. Нека никога не забравяме къде бяхме преди 15 години, когато във времето на силовите групировки, банковите фалити, опашките за визи, за бензин, за мляко и за хляб, ние стартирахме своя път към европейска интеграция. Днес сме част от модерния свят. Малка, но отворена икономика. Част от огромният общ европейски пазар, в който с добро образование, последователен труд и идеи можеш да успееш. Членството на България в Европейския съюз донесе човешка свобода и перспектива. Ползите за България от европейската интеграция са видими, като тепърва значително ще се увеличат. Зависи от нас как използваме Европейския съюз. Като инструмент за развитие или като удобно извинение за национални неудачи. Утре, в деня за размисъл, ще честваме най-българският празник – денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Този ден ни напомня, че България е страна, която има исторически принос
за културното и духовно развитие на Европа. Основателен повод за самочувствие и гордост за всеки българин. Но близо половин век от своята съвременна история България беше изкуствено откъсната от европейското семейство. Въпреки това, ние българите не отстъпихме от историческия си идеал да заемем своето достойно място сред европейските народи. През всички години на тоталитарна власт европейското беше всичко, към което се стремим. Демокрация, свобода на личността, свобода на словото и медиите, честни избори и върховенство на закона.